В Белоградчик вече работи първият вендинг автомат за фармацевтични продукти. В Скалния град няма работеща делнощна аптека и по този начин всички нуждаещи се жители и гости ще могат да се снабдяват с лекарства от първа необходимост. Автоматът е разположен непосредствено до аптеката, намираща се на булевард Съединение номер 9 и работи с монети и банкноти до 20 лева. Няма ограничения за броя артикули, които могат да се закупят, но всеки от тях трябва да се вземе по-отделно. Вендинг машината е заредена с лекарствени продукти, разрешени да се отпускат по този начин, включително и такива без лекарско предписание. Автоматът е напълно роботизиран. Настроен е да поддържа нужната температура за съхранение на медикаментите. Лекарствата се зареждат под контрола на магистър-фармацевт, отговарящ за аптеката. За опазване на обекта е монтирано видеонаблюдение. В Белоградчик има две аптеки, но в следобедните часове на съботния ден и в неделя нито една от тях не работи. Съществуващата общинска аптека също не работи през почивните дни. Този проблем е разискван и обсъждан многократно, включително и на заседание на Общинския съвет. Причината за проблема е породена от липсата на квалифициран персонал, който да смени наличния. Жителите на Скалния град са свикнали да закупуват предварително необходимите им лекарства, но винаги има спешни случаи и непредвидени потребности. А и за гостите на Белоградчик и туристите, които посещават града предимно в почивните дни, тази придобивка се оказва повече от необходима и затова бе приета с огромно одобрение от всички.